17-годишно момче загина на изоставен строеж край Приморско. Без родители са ме бяха. Снощи ги видях. 7 загинали за едно денонощие при катастрофи в страната. 2 пламнали коли блокираха пътищата в Бургаско. Хакери ожилиха българска компания с 28 000 долара. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте в централните новини на Нова. Здравейте в неделя. Поредна жертва на опасната мода екстремно селфи. 17-годишно момче загина, докато се опитваше да се снима на върха на изоставен строеж в Приморско. Младежът пристигнал преди няколко дни с голяма компания на морето, без родители. Историята разказва Цеца Алексова. Здравейте, инцидентът е станал около полунощ в тази асансьорна шахта в изоставения строеж. Зад мен е паднал 17-годишния младеж. Преди това, заедно със свой приятел, са се качили на 6-я етаж на строежа, където са се опитали да направят селфи. За съжаление, момчето не видяло, че парапети няма. Снощи около полунощ двама 17-годишни младежи решили да си направят панорамни снимки и селфи от изоставения строеж. Преодолели огражденията и се качили на 6-я етаж. След като са направили снимките, по неясни до момента обстоятелства, един от младежите се е подхлъзнал и пропада в асансьорна шахта, като се опитал да се задържи за арматурно желязо, но същото се е скъсало и не могло да издържи тежестта му. В резултат на което той пада в асансьорната шахта от близо 20 метра височина. Загиналият бил любител на екстремни снимки от високи изоставени сгради, обичал и алтернативни спортове. Пристигнал на морето с компания от 15 души преди няколко дни. Настанили се в частни квартири в Приморско, загиналият бил в тази. Те моли... Нищо не мога да ви кажа, нищо не знам. Защо? Не съм собственик. А къде е собственикът? Ами не мога да ви кажа. Кажете ни, моля ви, кой е разрешил на непълнолетни да наемат квартира тук? Родители. Без родители са ме бяха. Кога? Снощи ги видяхме. Аз съм баничарницата и ги видях момчета. И момичета, и момчета бяха. Но... Сутринта са дошли почти на всички деца, родителите с коли, нали, и всичко си е заминало. От община Приморско съобщиха, че изоставеният строеж е частен и се намира върху частен терен. Строежът започнал през 2005 година. От време на строителната криза 2008-2010 година, сградата е направена в груб строеж, след което е замръзена. Там строителни дейности не се извършват от тогава. Оградена е с огради. Летовници потвърдиха, че до тази сутрин строежът е бил ограден. Не приемат модата с опасните снимки. Безумие, безумие. Както всичко, което ни огражда в тази държава. И трябва да се вземат повече мерки от цялата общественост и тези неща да не се поощряват и между младите. За новините на Нова, Цеца Алексова. 7 жертви на войната на пътя само за денонощие. 3 от тях са румънско семейство, което катастрофира на пътя Варна-Бургас, а последният тежък инцидент е на пътя Калотина-София. Методи Владимиров, включваме сега оттам. Методи, слушаме те. Доста сериозна ситуацията тук на няколко километра от Калотина. Вижте как изглежда ситуацията. Говорим за хора, които нямат информация точно какво се случва. Много от тях разказват, че не знаят защо пътят е затворен. А пътят, всъщност движението тук е блокирано от 15 часа днес. Какво точно се случва? Тир се удря в лек автомобил. Двама души са загинали по информация на областната дирекция на МВР. Говорим за шофьора на автомобила и жената, която е пътувала с него. И двата автомобила била се с турска регистрация. От тогава движението е блокирано. Виждате коли, които се връщат в обратна посока. Повечето от тях са шофьори, които обръщат заради изнервената ситуация тук и ситуацията, че не знаят точно какво се случва. Преди минути успяхме да видим, че автомобилът, който участвал в катастрофата, беше изтеглен от трасето. Т.е. очакваме всеки момент движението да бъде освободено. Но все пак говорим за сериозна колона от автомобили, която продължава няколко километра по трасето по пътя Калотина-София. Какво разказват хората тук на място? Нека чуем сега. Чакаме, ни мърда опашката. Половин час не мърда. Не едно място, не едно положение. А някой казва ли какво са? Не, не казват нищо. Чакаме от 4 часа и нямаме никаква информация какво се случва. А това е Европа.
Доста сериозна е ситуацията и на пътя Варна-Бургас. Там също имаше тежка катастрофа, при която няколко души загинаха. Продължаваме да следим какво се случва тук на главния път към Калотина. Още веднъж вижте за колко сериозно движение става въпрос. Ще помоля оператора да покаже все пак и хората, които се намират тук на трасето и движението, което бавно в обратната посока започва да се освобождава. Очакваме пътят да бъде пуснат, но все още е затворено движението през границата. Информираме Тоди Владимиров. Благодарим за това. Две самозапалили се коли предизвикаха огромни задръствания в Бургаско. Единият автомобил пламна в района на Крайморие. Малко по-късно друга кола се запали след изхода на Бургас в началото на магистрала Тракия. На място бяха изпратени екипи на пожарната. Няма пострадали. По думите на шофьора на втората кола, газовата и уредба не е била включена. Инцидентът обаче предизвика огромно задръстване там. Жеги днес и опасно време. От утре предупреждението е за градушки, както и за поройни дъждове. А в разгара на лятото, въпреки усилията на граничарите, отново се появиха опашки на пункт Кулата. Обобщението сега от репортерите на Нова. Първо към Гергана Малкоданска. Кога започва промяната във времето, Гергана? Здравейте, промяната е съвсем близо. Усеща се и посилния вятър в момента. След горещото време днес, което най-много се усети в района на Враца, с измерени близо 36 градуса, идват дъждове и бури. В следващите часове ще започне да вали първо в райони от Западна България, а през нощта и в централните райони. Валежите продължават и в понеделник. В сила са предупреждения от първа степен за 11 области от Централна и от Западна България. Трябва да бъдем подготвени за поройни валежи, за мощни гръмотевични бури и рязко усилване на вятъра преди и по време на бурите, а за следващите 24 часа има много висока опасност от градушки. За съжаление, ни очаква лошо време. Информация на Гергана Малкоданска. Благодарим ти. Сега отиваме на юг, отиваме към Благоевград и по-скоро под Благоевград, близо до кулата, някъде Антон Чавдаров, за да видим как се движи потокът от коли зад него. Днес там имаше доста нервно придвижване, не само заради свлачището в Кресненското дефиле, но и заради многото хора, които пътуват и забавената обработка на документите. Сега какво се случва при тебе, Антон Чавдаров? Към всичко това добавяме и горещото време. Именно комбинацията от горещото време и интензивния трафик създаде едно не особено добро усещане за всички шофьори, които пътуваха в Югозападна България. Образуваха се дежурните опашки на граничен пункт Кулата, а движението в отсечката между Симитли и Благоевград бе традиционно интензивно, каквото между другото продължава да бъде и към този момент. Още за тежкия трафик на Кулата и за горещото време в Южна България вижте в следващия репортаж. Опашки и на вход, и на изход на кулата имаше почти през целия ден. След обедните часове чакането за шофьорите беше гарнирано с парещо слънце, високи градуси и сериозен задух в колите. Много е топло, някои нямат и климатици, като мене. Климатика ми не работи. Много е топло и мисля, че служителите трябва малко по-бързичко така да пускат. Слушаме Кардиган, ни е приятно в общи линии. Чакаме последните 200 метра и сме свободни, както се казва. Нямаме избор. Няма как да се движиш по-бързо от този пред теб. Така че това е. Средни спи, да. И колата се мъчи, и ние се мъчиме. Но така е. Освен шофьорите на кулата, челно с горещото време се сблъскаха и в Петрич. Температурата там достигна 40 градуса, а градът в следобедните часове опустя. В заведенията останаха само празните столове. Времето е много топло, хората излизат след 9 часа. Не се кара на това време, много е топло. Просто си... климата се промени. Без униформа си? Без униформа, да. Не мога да носа униформа на тази. Кучето слушка много. Може. Не обича жегата и то също. Кажи нещо. По-фрезът ти е батков се. Че ти е тежко. Ще го да правя. В Петрич са готови да посрещнат още по-горещо време през следващия уикенд, когато температурите се очаква да са още по-високи. А иначе денят започна с огромно кално свлачище в района на Кресненското дефиле заради силна буря с нощи. Огромна маса с скал се свлече върху главен път Е-79 и затрудни движението в сутрешните часове. Все пак пътят беше почистен около 10 часа и движението беше възстановено напълно и в двете посоки. Информация на Антон Чавдаров. Благодарим ти.
Горещ телефон в Националната агенция за приходите. След хакерската криза с НАП, агенцията пуска телефон за справка за изтекли лични данни. На единния телефонен номер за цялата страна, виждате го, 0700-18700, и гражданите и представителите на фирми могат да получават актуална данъчна и осигурителна информация, припомнят от Националната агенция за приходите. 28 000 долара е загубила българска фирма заради пробив в електронната и поща. Хакерите ударили първо бизнес партньорите им в Китай. След това пък създали идентична на тяхната банкова сметка. Така компанията е превеждала пари, които обаче отивали при измамниците. Илияна Шишкова разказва повече. В средата на юли адвокат Михайла Димитрова получила обаждане от партньори на представляваната от нея фирма. Дружеството се занимава с онлайн търговия на козметични продукти, а част от асортимента се произвежда в Азия. Китайският производител изпраща имейл до българския търговец и се дава указание плащането в размер на 30% депозит да постъпи по друга фирмена сметка, собственост на дъщерното дружество на китайския производител. Заради наложената практика да се използват подизпълнители, част от сумата без колебание се превежда по новата сметка. От тук нататък сметката, в която трябва да се получават пари, е друга на следващо ново дъщерно дружество, отново на китайския производител. Така са осъществени още две плащания. Общата сума достига 28 000 долара. Имейлът, от който получаваме тези съобщения, е абсолютно идентичен с този на производителя. Хакерите използват същите изрази, които самия производител е използвал, комуникирайки с нас. До разплитането на случая се стига, когато истинският партньор от Китай успява да отвори едно електронно писмо с приложено платежно. Тогава установява, че последните 4 цифри от сметката му са променени. Най-вероятно всичко се е случило, като китайският производител е получил подобен фишинг имейл, проследила някакви линкове, отворила файлове. В Китай полицията отказала да разследва заради много наброй компютърни престъпления. У нас от ГДБО признали, че откриването на извършителите е почти невъзможно. При промяна на дадени обстоятелства, било то за плащане или за комуникация с съответната фирма, трябва съответната жертва да се обърне по друг канал за комуникация. От Асоциацията на сертифицираните етични хакери признават, че шансът фирмата да си върне парите на практика е нулев. Те вече са изтеглени от банковата сметка и само финансовата институция може да вземе решение дали да ги възстанови. От друга страна, преводът към тях е редовен и доброволен. Мести може би не, защото все пак от срещната страна доставчика ще се обади по някакъв начин. Това може да продължи седмици, може да продължи за една брой фактури. Незабавна смяна на паролите и регулярно обучение на персонала са сред най-ефективните мерки за борба с киберизмамите, напомнят експерти. Съмнение за африканска чума и във Видин, сигнал за починало домашно прасе е подаден от ромския квартал Нов път. От агенцията по храните веднага са взели проба, утре се очакват и резултатите. Междувременно от свинафермата край Русенското село Голямо Враново отказват да започнат евтаназия на прасетата. Петък проба от свинекомплекса показа наличие на вируса на африканската чума. Собствениците на комплекса обаче не са сигурни. Искат потвърждение при следващи проби. До тогава няма да пристъпят към унищожаване на над 25 000 прасета, които се отглеждат там. Умъртвяването на прасета във фермите в Брашлен и Николово продължава. Има ли умрели животни? Няма. Нито имаме заболяване, нито имаме клиника на заболяване. Така че ако в нашия контекст е влязло заболяването, то е още съвсем в началото. И така от раз да се пристъпва към унищожаване на всички животни, просто аз не смятам за редно. Върват с последните седмици мерки по ликвидиране на заразата. И искам да подчертая, че това са категорични мерки, съгласно всички изисквания на нормативната база, европейска и наша. София, започнаха тестовете на новата тикет система. До края на следващата година столицата трябва да има работеща система за електронно таксуване в градския транспорт. Така ще могат да се въведат нови начини за таксуване според изминато разстояние или според времето на пътуване. Идва ли краят на перфоратора и на хартиения билет? Ивета Шилигарова разказва. До края на август трябва да бъдат оборудвани 36 превозни средства от различните видове, които се ползват в София – тролей, трамвай, автобус и метро. В тях се поставят така наречените валидатори за картите и билетите, камери и устройства за продажба на билети от шофьорите. Идеята е системата за таксуване да бъде по-гъвкава. Купуваме с един билет, който примерно важи 90 минути и може да бъде използван
цялата градска мрежа и също на разстояние. В някои градове има различни зони, в които самото таксуване е обусловено от различната зона. Стария хартиен билет, оказва се, отива в историята. Ще бъде заменен от нови електронни устройства. Бетина използва студентска абонаментна карта. След влизането на новата система, вече ще може да си плаща пътуването с градски транспорт и чрез телефона, без да се реди на опашка. Доста често ми се случва да трябва да сменя транспорта, което значи още един билет за еднократно пътуване. Наскоро бях в Чехия, там, да речем, билетчето е... Може да го използваш за всеки вид транспорт, но примерно за половин час, което е доста по-удобно и по-економично за хората. Няма да се налага да носим различни пластики. Остава обаче възможността да купуваме билет от шофьора. Ето билетче за лев 60 с баркод, който се валидира на съответния валидатор. Ще можем да зареждаме билети и на мобилния си телефон. Разработва се и услуга, чрез която ще плащаме директно през дебитна или кредитна карта. Като тогава умните машини ще изчисляват вместо нас как да спестим от пътуване. Ако сте имали три пътувания в градския транспорт, които струват по 3 по лев и 60 прави 4,80 лева за един ден, и сте ползвали вашата дебитна карта, в края на деня няма да ви вземат 4,80, ще ви вземат 4 лева, защото еднодневна карта за пътуване в градския транспорт струва 4 лева. Новата система трябва да заработи до края на следващата година. Вероятно промяната на тарифите ще стане едва в края на 2021 или в началото на 2022. Причината е, че за първата около година от работата на системата тя ще се използва за събиране на данни. За новините на Нова, Ивета Шилигарова. Уникални стенописи от 14 век откриха в Бачковския манастир. Разкрити са от реставратори в църквата Свети Архангели. Храмът, който е долепен до централната църква, повече от 30 години е заключен. Той е недостъпен за миряните. Очаква се обаче до година да бъде напълно реставриран и отново да приема вярващи. Църквата Свети Архангели е най-старата в Бачковския манастир. Двоетажният храм, който е долепен до главната църква, е изграден през 12 век. Храмът е бил затворен повече от 30 години. Има много грозни и неприлични надписи, надраскани по стените. Това е много работа да се скрият всичките тия драсканици. Стенописите са поругани в годините преди демокрацията. Върху част от тях вандали са надраскали и издълбали имената си. Това прави реставрацията изключително трудна. Просто тази стена беше в много лошо състояние следствие на влага. Почистихме я, укрепихме я. След като старателно почистили горния живописен слой, реставраторите открили уникални стенописи. И ето там кръста, който се откри, оказа се, че тази живопис е от 14 век. Този кръст се нарича патриаршески кръст. Тук се разкри частично един предполагаем образ на българският цар Иван Александър. Реставрацията струва половин милион лева. Парите са дарени от бизнесмени, чието имена се пазят в тайна. В манастира се надяват да възстановят и надрасканите стенописи в параклиса в местността Кловията, където всяка година на втория ден от Великден се стичат хиляди богомолци. За новините на Нова, Богой Бикриев. Алпинистът Атанас Катов се завърна в България, след като успя да покори 3-8 хилядника за един сезон. За изпитанията до върха и ще стане ли Скатов първият веган, изкачил хималайската корона, разказва Марина Малашева. Топло посрещане, типично по-български, очакваше Атанас Катов на летище София. За рекордните 6 дни алпиниста успя да изкачи две от най-високите точки на планетата. След като покори 8 хилядника Гашербрум 1, българинът атакува успешно и съседния Гашербрум 2. Няма опънати въжета и нагоре и надолу се сам и само с пикели се качваш нагоре, следени ръце. Гашербрум 1 се оказва далеч по-голямо предизвикателство за алпиниста. Стръгнахме рано в 5 часа. И около 2 часа стигнахме под върха, но беше толкова тъмно и абсолютно не можем да разберем на къде да тръгнем. Там е много стръмно и духа страхотен вятър. Когато имаш ясна цел и си мотивиран, се издържа на всичко. 2 месеца по-рано българина изкачи и Канченцьонга, третия по височина връх на земята. И макар няколко пъти да боледуваше по време на експедицията, не се отказа да продължи. Чувствам, че има възможност за още един връх тая година. До момента Атанас Катов е стъпил на 9 от общо 14-те 8 хилядника на планетата. За новините на Нова, Марина Малашева. Тъжна новина от света на киното. Почина актрисата, която звучаваше Мини Маус. All right, but no more clowning. Okay. О,
повече от 30 години Ръси Тейлър даваше гласа на известната приятелка на Мики Маус. Преди 38 години Тейлър се омъжва за Уейн Олуайн, който е гласа на Мики Маус. Така двамата са заедно в живота, както и в ролите им на анимационни герои. Бракът им продължава до 2009, когато Уейн почива. Ръси Тейлър беше на 75 години. Студиото Walt Disney нарече работата им с нея привилегия и удоволствие и припомни някои от основните моменти в кариерата им. У нас по данни на неправителствени организации всяка четвърта жена и всяко трето дете са подложени на системно насилие. Репортерът на Нова Вероника Димитрова припомни истории за жестокост, която остава скрита зад стените на дома.